С група от 22 футболисти замина отборът на Литекс за Анталия. В нея попадат и 4 от юношите на клуба, които ще получат възможността да си извоюват място в първия състав. След контролата на националния отбор с Румъния към тима ще се присъединят и 4-мата национали Страхил Попов, Илия Миланов, Кристиан Малинов и Кирил Десподов. Ако има нови попълнения в отбора, то те със сигурност ще бъдат чужденци. Първият етап от подготовката мина доста добре. Всички, с изключение много малко от футболистите, издържаха целия период на подготовка, нямахме контузии, така че съм доволен. Беше повече кондиция и физика и каляване на характер. Не сме наясно още за титулярите, защото преди малко ви казах, ние досега въртяхме състави, ако погледнете съставите, всеки един матч сме изиграли с различни състави, с различни футболисти. Искахме да видим кой къде най-добре се чувства, особено за младите футболисти. И сега вече в тези матчи, които идат, ще бъде съвсем друго нещо. След Турция вече имам пълна картина на състоянието на футболистите, на така, дори и на състава. Би трябвало да имам вече мнение за първия матч. Сега в Турция имаме много здрави матчове, 4 матча. Насочили сме се изцяло към първия ни матч с Лудогорец. Така че имам 4 съперни, които отговарят изцяло на нивото на Лудогорец. И като мина тези матчи, вече ще се направим и пълна картина. Какво ще правим за напред? Да, ние се познаваме доста добре. Ние, те могат да ни знаят, ние не могат да ги знаят. Ами знаят. Те футболистите играят по-добре и да правят повече голове. Но като имам предвид Лудогорец, имам предвид, че може да се случи и реално и може би да се случи да играем в 2 седмици 3 пъти с тях. Не искаме да привлечем още един нападател, един халф, да засилим конкуренцията напред и средата на терена. Но дали ще ги привлечем, вече времето ще покаже и дали ще намерим подходящите футболисти, които ще паснат над нас. Към чуждестранни футболисти ли гледате за тези постове или се обеждате и от? Определено към чуждестранни, защото в България, за жалост, няма много избор. В крайна краища голмайстора от миналогодишното първенство е Джордан. В момента, като имаме предвид, че сегашният голмайстор до сега е продаден вече, надявам се да е здрав и жив и да прави още голови. Той има на втора позиция с 9 гола. Очертава се, че и тази година ще бъде основен в листата на голмайсторите. Такъв футболист просто не може да го продадеш без пари. Бавиши беше един много качествен и добър футболист. Не случайно го взема отбор от Италия. За всеки един, аз не се разделям лесно с нито един добър футболист. Предпочитам да имам добри футболисти, които да ми вършат работа. Но в края на краищата клуба и той са решили да се разделят. И аз правя пас. Всеки един футболист, който идва в България, ви сами знаете, той за какво ще дойде качествен футболист в България? Да играе футбол, да се покаже и евентуално да скочи на по-голяма сцена. Така че не е само при него това желание, и при всички други футболисти, но въпросът е да от една страна да помогнеш на клуба, в който си, да дадеш всичко от себе си и да се разделиш с него по най-добрия начин, по който може да стане, да са доволни двете страни. Нашата цел е абсолютно реалистична и ясна, но и трудно постижима с изключително много млади футболисти. Но ние сме тръгнали по този път, ще се борим до край и се надявам да се реализира тая цел. Участие в УЕФА, дали през четвърто място, трето, четвърто, защото и четвърто може да не се УЕФА, или през купата, ще видим. Според Красимир Балъков, селекционерът на националния отбор Ивайло Петев е могъл да повика и по-голям брой играчи на Литекс. А как ще го оправим този национален отбор, ако се притесняваме от той, че няма да издържат на напрежението? Нали? Младите футболисти се оформят в такива битки и в такива матчове. Ако ние не дадем шанс на младите футболисти, няма да имаме и национален отбор. За другите не мога да говоря, аз съм минал през национален отбор и така доста успехи сме постигнали, знаете ги. Нямам никакво морално право изобщо да си помисля да не пускам някакъв национален отбор, независимо дали е дата или не е дата. В края на краища, след като 10 години не сме се класирали в нито европейски, нито световни първенства, ни трябва да направим нещо по-различно от той, което ни дават като дати УЕФА. Така че аз
Съжалявам, че са извикали само 4 човека от нашия отбор. Ако бяха извикали повече, ще ги пусна всичките. Атмосферата, ние си я познаваме. Атмосферата в момента да бъдеш треньор на националния отбор изобщо не е цветуща, но аз му пожелах да бъде със здрави нерви, защото ще му трябват и да прави това, което смята, че трябва да прави. В крайна краища той е треньора и ние ще му стискаме палци. Аз мисля, че той е минал през така доста отбори, където е имало, нали, звезди и опитни футболисти, така че смятам, че ще се оправи с тази ситуация. Ловчанли ще останат в турския курорт 2 седмици, където ще изиграят 4 приятелски срещи. Първата е на 7 февруари срещу словенския шампион Марибор. 3 дни по-късно ще мерят сили с сръбския Партизан. На 13-ти предстои двубой с Динамо Москва и последната среща на Литекс ще е на 17 февруари срещу унгарския Гьорето.